Аксаково. Днешният ден е празник за вас. Ден радостен, ден светъл, ден, който винаги ще се помни. Стилиян Радев Няголов и Детелина Иванова Енчева са заявили в Общинска администрация град Аксаково своето желание да сключат граждански брак. Документите са проверени и гражданският брак може да бъде законно сключен. Бракът е свещен съюз, в който чрез любовта си мъжът и жената се вливат в единно цяло. Бракът е свещено таинство, в което мъжът и жената пристъпват, за да изживеят прекрасни човешки мигове на обич, подкрепа и доверие. Да сътворят своята житейска приказка. Вие, Детелина Иванова Енчева, приемате ли за свой съпруг Стилиян Радев Няголов? Да. Обричате ли се да го обичате, подкрепяте и уважавате в житейския ви път? Да. Вие, Стилиян Радев Няголов, приемате ли за своя съпруга Детелина Иванова Енчева? Да. Обричате ли се да я обичате, подкрепяте и уважавате в житейския ви път? Да. Умовете, потвърждавате ли искреността на техните желания? Да. Благодаря. Моля младоженката, нека пристъпи и първа подпише акта за граждански брак. Благодаря. Заповядайте вие. Благодаря. Заповядайте вие. Благодаря. Актът за сключен граждански брак ще бъде подписан от длъжностно лице по гражданско състояние в община Аксаково. Заповядайте. Съгласно закона и Семейния кодекс в Република България, от името на кмета на община Аксаково, пред длъжностно лице по гражданско състояние, обявявам гражданският брак за сключен. От този момент ще се подписа. Свое семейство, запалихте ново огнище. Градете в основите му, така както са правили старите български майстори. Най-хубавото, което имате. Чистата обич на вашите влюбени сърца. Нека нежните чувства от този празничен ден се запазят и ви съпътстват през целия живот. Бъдат символ на взаимната ви обич и доверие. Нека да ви напомнят за вярност. Линията на пръстена е безкрайна, така нека бъдат безкрайни и вашите стремежи един към друг. Здравейте, надявам се. Нека да е дълъг общия ви път. Дръжте се ръка за ръка. Радостите умножавайте по две, а трудностите разделяйте. Така по-лесно ще постигате единението помежду си. Отпийте първа съдружествена здравица. И
Удостоверението за сключен граждански брак връчвам за съпругата, носителка на семейния а личните документи с това е голямата отговорност за цялото семейство на съпруга. Уважаеми родители, приемайте семейство и подарете с обич и чистота. Нека техните радости винаги бъдат и ваши. Не мога да виждам на небето безкрайното синьо. Аз без тебе не мога да сещам на водата прохладния вкус. Отново намеря очите си, ще се върна при теб. Щом отново намеря сърцето си, ще се върна при теб. И тогава ще бъда като себе си твоя. И тогава ще бъда цял на себе си твой. Отново намеря очите си, ще се върна при теб. Щом отново намеря сърцето си, ще се върна